Мечтата ми се сбъдна. Вече няма нужда да ходя на публично кино, за да гледам любимия си филм. Защото имам това. И ще ме питате, защо направи всичко това? Защото реших да експериментирам дали мога да гледам качествено филми в своя дом. Освен това, обожавам DIY системите, в които целта е да се развихря и да създам нещо вълнуващо. В случая обаче, моя проект домашно кино ми отне почти една календарна година, което хич не е малко. Но пък смятам, че се получи една стабилна система, която се състои от 8 колони. Но нека да не ви издавам повече и да започваме с нейния анбоксинг. Първо ще започнем с централната колона, която се намира в този кашон. Отваряме и веднага ни посреща... Оп, махаме този стереопор, за да ни пречи. Веднага ни посреща централната колона, приятели. Готови ли сте? Ето я централната колона. А сега... идва ред и на сраунд колоните, които ще стоят в страни от нас. Нека да започваме и техния анбоксинг. Тук отново ни среща още една кутия. И ето, че най-после я отворихме. Тук, освен че отново има много стереопор, който естествено е за да предпазва от наранявания при транспорта, има и две колонки. Ето я първата, махаме това покривало и вече можем да я видим. Ето я и нея. Вижте я колко е красива. Както може да видите отзад, има два терминала за жички, които се свързват към ресивъра. А сега идва ред и на може би най-голямата кутия. Това е кутията с предните говорители. Чакам да отворя тази кутия може би над 3 месеца, така че съм много развълнуван да видя какво ще има вътре в нея. Тук изглежда да има нещо огромно. Вадим първо стереопора и аз дори си нямам и на идея как ще ги извадя от тази кутия. Ето изваждам първата колона. Вижте колко е огромна. Мале хора, какво е това чудо? Какъв е този звяр? Ето я и втората колона. И така, след толкова много време чакане, най-после ще видим как изглежда. 3, 2, 1, бум! Ето я! Хоп! Това е пищялка, голям говорител и още един голям говорител. Ето я и другата колона, която ще прави комплект с нейната приятелка. А след малко ще ги видим и двете в действие. И така, ето че дойде ред и на една от най-важните части в нашата система. Субвуферът! Отваряме. Отново има много стереопор около него. Айде бе! One eternity later. Ето го! И субвуферът, който тежи около 20 кг, хора. Тежи около 20 кг. И сега не ми казвай, че това деца маха е от другия край. Ако не сте се абонирали за канала, сега е момента да го направите, защото ни очакват много яки неща до края на месеца и до края на календарната 2024 година. 3, 2, 1, ето го и него! Какъв е голям, изобщо не си го представях по такъв начин. Ето го и буферчето от предната му част. По принцип хората препоръчват субвуфер с един говорител за по-малки помещения. Моето е доста мъничко. Но аз реших да мина една стъпка нагоре и да взема двоен субвуфер, скъпи приятели. Чуйте само звука. Чувате ли това? Е много солидна машина. Всички колони вече са анбокснати, но едно нещо ме тревожи. Как ще ги захраним? Може би трябва да вземем някакъв усилвател или пък ресивър? Ресивър! Скъпи приятели, закупих си този красавец от Германия и чаках над 3 седмици да пристигне. Представете си. А сега да му направим един бърз анбоксинг. Спирам видеото за малко, за да ви попитам, кой е любимия ви филм? Напишете долу в коментарите. Тъй като мен няма ножицата, ще се наложи да използвам ето този пирон, за да отворя пакета. Както можете сами да видите, това е ресивър Denon AVR 2400H, който поддържа 5 нормални колони плюс 2 атмоса,
както и един субвуфер. Освен това е 4K Ultra HD и не беше никак ефтин. Та сега да започнем директно и със самия анбоксинг. Отваряме кутията и какво ни посреща? Първото нещо, което виждам, е този захранващ адаптер, който между другото е доста новичък. Казвам това, защото кабелите, които аз имам, са доста старички и мръснички. Следващото нещо, което ме посреща, е антената, с която ще мога да слушам радио колкото си поискам. Освен това, вътре има някакви много яки стикери. Тук якото е, че освен FM антена имам и AM антена, което означава, че мога да хващам дълги вълни. Следващото нещо са инструкциите за употреба. Както може да видите, Denon 2400H Quick Start Guide. Следващото нещо, което виждам, е поставката за микрофона, която ще ми помогне да калибрирам своята стая. Следващото нещо, което хващам, е дистанционното за якия ресивър, което изглежда мега яко. Дори идва с батерии от предния му собственик. Ще се пробвам да ви покажа как изглежда старото ми дистанционно спрямо това ново. Мисля, че дойде момента и за най-епичния момент от това видео. Скъпи приятели, посрещнете най-новият ми ресивър за домашно кино. Denon AVR 2400H. Е, вие реално го виждате за първи път отзад и хора, това нещо изглежда брутално. Спрямо предния ми ресивър има по-малко входове и изходи, но все пак това е от 2016, а предният ми беше 2009. Ето я и предната му част, която буквално изглежда брутално. Освен това има копче за включване, както и още много екстри, които ще ви покажа след малко. Ух, Боже Господ, това много ти живе. А една от най-яките му функции е, че поддържа Dolby Atmos. Шаша ми иска и ви гърба. А хора, забравих едно изключително важно нещо от опаковката. Това е Audyssey микрофон за калибрация. Хора, нямам търпение да видя такъв микрофон на живо, тъй като предния ми ресивър нямаше. Ето го микрофончето, хора, вижте колко е яко. Йей, let's go! Даже като се замисля, дистанционното май мога да го пробвам на вас. Я да видим. Работи хора, let's go! И даже, what? Не, хора, това не е възможно. Вижте, буквално като цъкна някое копче и светва една лампичка в зелено. Наскоро си купих и доста Blu-ray дискове, които ще видите в едно видео, което излиза много скоро. Но за да гледаме тези филми, трябва да имаме Blu-ray плеер. И аз съм подготвен. Това е супер якия Blu-ray плеер на Sony X700. Нека да му направим и на него един много бърз анбоксинг. Това е дистанционното, вижте колко е мъничко и сладко. След това виждам адаптера за захранване, който между другото е на 12 волта. И вижте колко яко адаптер, че може да се маха. И трето нещо от кутията, което ме посреща, е самият Blu-ray плеер, който нямам търпение да докосна. Хора, готови ли сте? 3, 2, 1! Ето го красавеца, вижте го колко е як. Sony и отгоре пише Ultra HD. Освен това, отзад има два HDMI порта, както и LAN порт за захранване порт и изход за звук. А най-важното е, че поддържа Dolby Atmos, както и DTS HD Master Audio. За какво става въпрос, ще разберете след малко. И така, приятели, ето го официално и моето домашно кино. Това е красивия проектор Bang, който сега ще видите колко яко работи. Както може да видите, тук има една колона, това са сараундите, е там и другия сараунд до лампата, която също е между другото много яко, но не мога да ви я покажа. А пък тук се намират лявата колона, която е върху стол приповдигната, дясната приповдигната, както и центъра. Приповдигнати са, за да имат максимално добър звук и съответно да се чува по-яко и по-имърсив. Ето тук се намира задната дясна колона, както и задната лява колона, пак приповдигнати, за да се чува много по-яко. А пък това са трите места, от които се слуша музика и се гледат филми. Когато седнеш, виждаш супер яката гледка, която изглежда по този начин и забелязваш, че нямаш връзка към лаптопа. Ало? Ще тръгне ли той чудо или? Този опит за пускане на лаптопа оказа се, че има проблем с захранването. Сега вече би трябвало да работи. Ихо? Има ли някой? Та лаптопа светна, този път вече трябва да тръгне. Май съм направил един файл с лаптопа, ще ви разкажа малко по-късно какъв. Time of day not set, please run set up.
Фак. Моля те, включи се, моля те. Тръгни лаптоп, че знам, че можеш. Макар и след това, което съм направил с тебе, оставя съм те заспал тук 2 седмици да стоиш. Само аз мога да направя автоматично поправянето. Вече официално мога да ви кажа, че домашното ми кино е готово. Това за мен е едно огромно постижение, защото над една година се боря с него и ето, че най-после се получи. Но ще ми кажете какво толкова като си го направил, защо не го покажеш? Ще ви го покажа, но не очаквайте да чуете високо качество, тъй като това е стерео микрофон на камерата, а тук са цели 8 колони и няма как това да се чуе тук. Освен това, вие най-вероятно ще гледате този клип през вашия телефон и съответно няма как да чуете това качество. Но важното е, че някои от най-близките ми приятели ще имат възможност да дойдат тук и да седнат заедно с мен и да гледаме нещо яко. Айде сега да не губим повече време и да пускаме първото демо на Dolby Atmos. Сега ви поставям на място за слушане и ви пускам още един демо тест. Вау, хора! Буквално бях забравил какво е да слушаш Dolby Atmos и звучи уникално. Казвам забравил, защото в момента е учебно време и нямам възможност изобщо да дойда тука. Ще ви пусна и втората версия на Unfold, просто защото е много яка и това мога да го гледам цял ден. Вау! Еми, това е, хора. Домашното кино вече е завършено и започвам да гоня гости. Не знам дали обаче ви показах и моята колекция, която вече е успешно завършена от дискове. Особено ето този Ultra HD Blu-ray на филма Avatar. Тук имам още яки филми, още яки. Тук са ми всичките Pioneer издания. Pioneer тук музика, особено 5.1, звучи уникално. За най-наблюдателните искам да отбележа, че Dolby Atmos не се получи в тази стая, тъй като е прекалено малка и няма къде да се разпростира звука. Затова ще се придържам към 7.1 Surround с Dolby True HD. Това е моята нова стая, в която ще се забавлявам цяла зима и съответно цяло лято. И така, приятели, благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако искате да видите още неща за това кино, може да паскате мощно лайк бутона и да се абонирате за канала ми с камбанка, ако все още не сте. Аз бях Яни, благодаря ви още веднъж, че ме гледахте. Чао, чао и до следващия път.